Здравейте! Аз съм Весела. Днес ще ви отговорим на най-често задаваните въпроси за месечния цикъл на момичетата. Но това не означава, момчета, че и вие не трябва да слушате. Напротив, винаги е добре да знаете какво се случва с телата на момичетата. Така те ще ви имат по-голямо доверие, а и вие ще ги разбирате по-добре. Кога настъпва първата менструация? При всяко момиче е различно. Някои имат още на 10-11 години, други чак на 15. Общо взето зависи от гените. Затова не се сравнявайте с приятелките си, не се тревожете, ако те отдавна имат цикъл, а вие не. Какво представлява менструацията? В пубертета яйчениците започват да отделят веднъж месечно неоплодена яйцеклетка и едновременно с това стените на матката се удебеляват, подготвяйки я за евентуална бременност. Ако в яйцеклетката не попадне сперматозоид и не се случи оплождане, тялото... Кой? Ще се изнервя, братка. Ако в яйцеклетката не попадне сперматозоид и не настъпи оплождане, тялото я изхвърля заедно с наскоро изградения слой, който удебелява стената на матката. Това се случва с помощта на менструалната кръв, която при повечето жени е от 2 до 4 супени лъжици. Превръзки, тампони, бельо. За щастие, момичета, днес сме свободни да избираме измежду десетки видове превръзки и тампони. Пробвайте и намерете тези, с които ще ви е най-удобно. Тъй като през различните дни от цикъла количеството кръв е различно, добре е да имате по-дебели превръзки за дните с по-обилна менструация, както и от тези, които са за през нощта, ако се притеснявате от изтичане на кръв по чаршафите. Ако спортувате, ходите на басейн или носите тесни дънки или просто превръзките не са ви удобни, може да ползвате и тампони. Някои жени ползват само превръзки, други само тампони, трети ги редуват, както си решите. И да, тампоните са напълно окей, независимо дали сте на 13 или на 33. И не може да загубите девствеността си с тампон. И тампоните, и превръзките трябва да се сменят често, на около 3-4 часа. Не дейте да спите с тампон и гледайте да не го забравите в себе си. Нормално ли е да ми е много зле по време на цикъл? Да, но не е задължително. При някои момичета болката, особено първия ден, е толкова силна, че дори не могат да станат от леглото. При други продължава само няколко часа, трети почти не усещат нищо. Ако много те боли, можеш да вземеш обезпокояващо. Ако много те боли, можеш да вземеш обезболяващо, но не дей да прекаляваш. Понякога помага дори само да си полежиш. Нормално е да не ти се правят много неща, да си тъжна, кисела и по-уморена от обикновено. Това се дължи на хормоналните промени, които настъпват по време на цикъл. Слушай тялото си и не се насилвай. Нормално е в началото, първата година и половина, цикълът ти да не е много редовен. На хормоните и тялото ти им трябват време, за да се регулират. Затова е добре да си водиш календарче, да си записваш кога ти идва и колко време продължава. Когато нещата влязат в норма, цикълът е приблизително през 28 дни и продължава от 3 до 5 дни. Мога ли да забременея, ако още нямам менструация? Както вече обяснихме, менструация настъпва тогава, когато тялото трябва да изхвърли неоплодената яйцеклетка. Тоест, още преди първата менструация, яйчениците са произвели неоплодена яйцеклетка и ако тогава в нея попадне сперматозоид, може да забременееш. Мога ли да правя секс по време на цикъл? Да, ако ти и партньорът ти сте окей с това. На някои двойки им харесва, други се въздържат да правят секс, докато момичето е в цикъл. Общо взето пробвате и си преценявате. Мога ли да забременея по време на цикъл? Да, защото сперматозоидите живеят в тялото на момичето от 5 до 7 дни. Дори в случая да нямаш готова за оплождане яйцеклетка, след като ти свърши цикъла, може да настъпи овулация и сперматозоидите просто да седят и да си чакат подходящия момент. За финал. Факт е, че месечният цикъл не е най-приятната и сладка част от живота ни, момичета, но щом го има, това значи, че сме здрави и всичко ни е наред. Ако въпреки това се притеснявате, че количеството кръв е прекалено много, имате много силни болки или странни неща се случват с тялото ви, винаги е добре просто да отидете на лекар и да се консултирате с него за всичко, което ви тревожи. Ако нещо сме пропуснали, питайте ни смело. Следете ни на нашия сайт, както и на нашата страница във Facebook. Чао!